Малкият Трунти. Не се страхувай, Сузета. В книгата се засяга темата за страховете, паниката и тревожността. Как да стимулирате развитието на детето си по забавен и ефикасен начин? Ето решението ви. Комикси без думи. Те са невероятни истории в картини. Забавни. Децата обожават да ги разглеждат и да се смеят на героите. Полезни са, защото развиват визуалното разбиране и способността за разказване на истории. Стимулират речевите умения, въображението и творческото мислене. Подпомагат критичното мислене и анализа на информация. Засилват любовта към четенето. Подходящи са за всички деца. Не е нужно да могат да говорят, за да се наслаждават на комиксите без думи. Прекарвайте качествено време с децата си, като им подарите комикси без думи. Разглеждайте ги, измисляйте истории и се забавлявайте.